Уважаеми зрители, вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Захлаждане, интензивни валежи и временно усилване на вятъра предстоят в средата на седмицата. Преди това обаче днес ще бъде малко по-топло в сравнение с предишните дни. Максималните температури ще се повишат и ще са от 31 до 36 градуса. В столицата около 31 ще се задържи слънчево с временни увеличения на облачността след обяд в Югозападна България, но само на изолирани места ще превали. Ще духа слаб източен вятър. В планините също ще се задържи предимно слънчево с вероятност за следобедни превалявания в масивите от Западна България. Ще духа умерен вятър от изток-северо-изток по високите части от северо-запад. Максималните температури в курортите ще са от 19 градуса на Алеко, 21 в Пампорово, 22 в Боровец и до 27 градуса в Банско.